Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли във втората смяна на The Mortuary Assistant. Ако си спомнете в предния епизод, който играхме преди време, успяхме да стигнем до края на играта, но се оказа, че не сме познали кой е обсебеният труп. И всъщност, вижте, имаме един от петте различни края. Сега имаме възможност да започнем изцяло нова смяна или да продължим с втора смяна. Аз мисля това да направим, така че придърпайте чифт гащи, придърпайте се търче, настанете се удобно и нека да видим какво се случва в The Mortuary Assistant, втората смяна. Какво по-различно ще е? Взимаме си ключовете. Аз малко съм позабравил нещата как бяха, но смятам, че бързо ще си ги припомним. Предполагам, че до голяма част от работите ще са същите, но то мина време аз откакто играх предния път. Така че да видим. Добър вечер, погребалното бюро на дядо ти Иван. Китайската ваза на баба ти Елена. Тук има ли някакви неща, които трябва да вземем? Касет рекордера, той е и... Добре. Много добре. Той маняк... А! Маняка го няма вече. Така... Така сега, това ни е... Добре, тук са ни нещата. А как можеш да гледаме... Така, ето това. Добре, да вземем тази касетка. The Night Shift Database. A computer program combining all my findings into one reference point. The database contains all the information on the process of expulsion, the tools used, and most importantly, all the markings of the... At every moment, the demon... To banish a demon to hell, it must be bound to its chosen body and burned. Тук като първо ще разбираме. Как се вадиш тия? The clay tablet in the center is called a mark. Placing the smaller pieces in the correct configuration will spell the demon's name. Добре. Second, the bottles on the top shelf are a special reagent that will react to the mark. Add a bottle to the embalming mixture during the process. When the mark is placed on the correct body with the reagent inside. I already have one of those. To come bound to it. Pay attention to signs that you have chosen correctly. I already have one of those. They can be obvious or extremely subtle. Once you are certain the demon is bound to its vessel, burn it. Finally, the pieces of paper on the right are called letting strips. Да, с кое копче се използва? You must inscribe the sigils of its name in our world to begin the evocation. You will need to uncover these sigils to use them. Hold a letting strip up while wandering the mortuary. If it begins to smolder and burn, you're close. When the paper combusts, the sigil has been revealed somewhere in that area. They can be anywhere. So look on walls, under objects, inside furniture. Anywhere. The demon will inscribe its sigils over time to try and hide them. So check regularly. Добре, да започваме работа. Да не се разсеяваме, маляци. Искам само сериозно отношение към труповете. Кой да започне? Тук няма никой. Мистици ли, мале? Или баба ти Елена? Всъщност това ма е баба ти Елена. Това кой е? Това е чичути митко. Айде с него. Почваме с митак. Митачи ли, братко мой? Айде да го обработиме. Штракензи. Прибираме това. Мале, той ще проговори ми така, бе.
Той ще проговори ми така, бе, бат. Така. Нещо се разтреперахме тук. Всичко наред ли е, лампа? Малко по-сериозно. Така, сега. Дайте да го разгледаме. Оу, шит. Имаш някакви гадости. По ръката, що е някакъв лагав, като се връща? Добре, няма да задаваме въпроси. Малко е притеснителен ми така. Чаем дали си измил краката. Не, брат. Насякъде си фанал си някаква зараза, маняк. Тук няма нищо. Я да видим на тази ръка. А, чак. Тук има нещо. Добре, значи готови сме с това. Чай да го въведем. Така, име Алек Естрада. На 53 години имаме проблем на... Имаме и на лявата ръка някакъв обрив. И на десния крак. Тега. I can't hold anything else. Чакай, бе, бат. Дропни тук нещо. Така, чухме някакви... някакви гърмежи, пардежи, най-вероятно свините отвънка не издържат. Але, бяха забрали. Леля ти. Така. Цъкваме тука. И да почваме... Така. Треха ни мега брутални неща. А, те си ги разместили. Тук имаме някакви кърпички. Къде беше това? Ооо. А, добре, това също ни трябва. Тия после ще ни трябват. Скалпел са ни трябва. Ей, това ни трябва. И игли. Какво става? Какво става, бе, лелео? Някой заговори. Между другото, на предната врътка не можахме тук да... Не разбрахме изобщо какво се случва с това. Така че това ще... О, добре. Е, тия ни трябват. Това само мели ми е ултра брутално. There we go. Така. Да му сваме на очите гащи. Добре. All right. Така. Сега, трябва да му микснеме нещата. Добре, тук е едното. Та карта 841-618. Я да видим така. Кой идва, бе? 841-618 ли беше? Че е само? Оу, шит! Така, тук сега, след като анлокнахме нощната смяна, тук ни дават детална демонична информация относно това как да разберем повече за нашия демон. Сега. Нали, не толкова за нашия демон, ами за това кой демон е обсебил трупа. Сега ние още не сме почнали хубаво обработката и не знаем дори първия сечил. Затова нека да се захващаме за работа.
Трябва ни... Добре, имаме едната от течностите. Добре. Слагаме това и слагаме от... И тук трябва да имаме и на земята. Ищо. Така, слагаме и това. И сега май сме готови... А, не. Трябва ни метанол. Цъкнем тук едно метанол, че. Така, сега. Трябваше... Това после ще ни трябва. Че да вземем един скалпал. Трябваше да му закачим разни работи. Това също ще ни трябва. Мали се брутални неща. Само че... Това май ни трябва. Така. Май сме готови. Я. Engage pump and let the body drain. Толкова ми говори. Да не било ще нещо, трябва да направим. This is all your fault. Чакай ми так. I regret every second with you. Time is running out, Rebecca. Моквай плехондаровката, плеснат ваша мара. Я пускай тук пърделника, дето ми пръсва ухото. И ние тук да се разходим с това. Това. О, добре. Имаме някакво като З. Буквата З. Или 3. Чай да не гръмна тук нещата. Чай да им З-то. Това ма е по-скоро, не като това, нали? Чай да го видя пак, но е по-скоро като горното. Да, с остричко такова отдолу, а тук отгоре с право. Това е. Сега. Дали е първото обаче? Нямам представа. Но е начало. Turn off pump, remove tubes and close. Добре. Така. Сега. EV резервуар с такъв флуид. Тук ли беше резервуарчето? Да. Цак. И... В... В кое? Оу, шит. Сега си спомних. Чай, как го правихме това? Това е мега бруталисториум. Къде се ходя всяка сутрин по-тъмно? До офишчето или студиото ми. Там където снимам ревютата. Там ходя всяка сутрин по-тъмно. Екванокс, поздрави. Така. Добре, с това сме готови. Така. Трябва да направим... Та врата ще се затвори без звук. Трябва да микснем тук клинерите. Трябваше ли ни някакъв контейнер да вземем? Или директно идвам тук и... Mix cleaners in bathroom closed. Така. И някакъв moisturizer. Но слава. Така. Почистваме така.
Това, то moisturizer, къде беше? Ето го. Чакай да му измием лицето. И може би трябва първо да стане това и после. Окей, чакаме. Това ма е готово. Измиваме му лицето с надеждата да не се... Да не се появи някаква свиня. Добре, той е готов. Искате ли да извадим едно такова? Да пробваме нещо, дали ще стане. Оу, шит. Къде стана? Къде стана схемата? Вот. 10 от 10. Мършен. А, виждате ли си гилчето? Аз що не го виждам? Да е станало някъде. Отвън. А, ето го. Добре, това е... Мокво е? Това е някакво... Айде да разгледаме другите. Да се опитаме да го познаем директно. Това... Да, изглеждаме като това. Сега, отново не знам кое в какъв ред е. Брат! Къв беше то, който се беше качил там, бе? Направо настръхна като ярабица. Добре. Той е готов. Това е целта на играта. Целта на играта е да разберем кой от пациентите е обсебен. Тоест, те не са точно пациенти, ами кой от труповете. Така. Да продължим ли с мистици? Вие мистици обсебена ли? Оу, шита, това, кой е там? Бабо Ленче, изчезвай. Сега се обърне към нас, нали? Оу, шит! Всичко е наред, маляци. Чакайте да я прегледаме. Тая страна нямаше, но от другата страна си си изцапала. Има някакъв обрив. Ръките... Има дупка на ръката. Има мръсни крака. Много отвратителна тази мистиция, бе, бат. Така, я да видим Изабела Франклин. Изабела, която е на 20. Има някакво си нещо на главата. На лявата ръка. По-скоро на дясната ръка. И на десния крак. Right leg. Така. Тяме. Сложим и нейното талонче. Сега. Да започнем с зъбите. Бате. Много е брутална тази игра. Обратно. Така, сега. Взимаме такова. Взимаме скалпел. Взимаме тюбинг. И какво правим? Така, сега. О!
Оу, шит! Тво стане! Брат! Баба ще става баба! Майко! И се събуждам на средата тук на горицата. И я бързо да се прибирам при, при свините аз. Леле, направо не спръхвам. Така, добър вечер, чеда мой. Така. Сега, какво стана? Какво стана тук? А, трябва ни... Here, at the house. Защо баба ти Елена квичи изрод? Благодаря много и на Снейкето и на Гошо, момчета, благодаря ви за събовете. Живи и здрави да сте. Мерси много за подкрепата. Добре. Това беше тази изрод баба. Дето му говореше на то да се разходиме. На мен не ми изглежда като момент, в който да търсим сиджилчите. Ще остана, бре, потъваме в банята! Кой изчезнал? Фънки Пенс ли изчезнал? Пак ще се събуда сега някъде на улицата. Тоест ние преживяваме някакви моменти, последните моменти преди смъртта ли? О? Ребека не е ли та мистици? Или не е мистици? Също ви имам. Оу, шит. Какво стана с това маняго, е? Добре, бе, ако Ребека е обсебена, няма как друг да го убие, нали? Оу, шит. Да пробваме някакво сиджилче. Сиджилче тук, сиджилче там. Ела при баща си. Мръсен сиджил. Опа, опа. Айде. Айде, изроди. Айде да ви вида. Искам всички демони да се появят тука. Опа, това е като някаква петичка, ама някаква елегантна петичка. Добре, добре, харесвам, имаме три сиджилчета. Някаква петичка... Е, тая петичка. Цък. Така, айде сега да забъркаме клинърчето. Дай, да забъркаме едно клинърче преди пак да сме паднали. Да почистиме тука нещата. Танк клинърчето на дядо ти. Така, и какво следва? След това да измием главата. Не, не с туба, а с някакви готини кърпички, мокри кърпички. Така. Това се изчисти. Айде, Ребека. Шит. Какъв този звук? Оу, шит. Той каза, че ще има някакви Маркс.
Тук коя, в коя касетка? Чак. Това не е моята касета! Какво стана тук? Добре, я видим втората. To banish a demon to hell, it must be bound to its chosen body and burned. The three objects in this cabinet are your tools. Така? First, the clay tablet in the center is called a mark. Placing the smaller pieces in the correct configuration will spell the demon's name. Но трябва да е correct configuration. Как да разбереме? Добре. Добре, почвам да разбираме нещата. Значи, стъкнали сме тук три. Не знаем коя е правилната конфигурация. Най-вероятно тук ще намерим повече за това. Ето. Identifying demonic tenancy. While learning the name of the demonic entity is more about waiting, identifying which body is experiencing demonic tenancy requires paying close attention. While any of the bodies can be manipulated, it is far easier for the entity to control its own vessel. Sudden movements, large or small, can be sign of tenancy. Първия маняк ми така малко мърдаше, нали знаете? If a body appears to be more active than others or strange markings start to appear. Това пък имаме, тук имаме strange markings. Oh shit. И премигване на гащи. It may be signs of demonic tendency. However, the demon is trying its best to remain is elusive and may manifest these manipulations on other bodies, which is why it is important to take note of which body is experiencing these events. Т.е. мога да е Пунта Мара. Т.е. той да ни пуска тук, че мис Цици е дамата, а всъщност да не е. The more events linked to a specific body, the more likely it is to have to be the chosen one. Добре. Така, имаме такова. По ръцете трябва да погледна, може да имаме такива. Добре, тук за момента имаме само appearance of markings. Първия имаше sudden movements. Тук какво ни показва? All right. This working? Yeah. This thing is huge. So I guess this is David. Raymond, this feels insane, but I think you were right. This has happened a few times now, but let me see if I can get in here. Ще му се размърда нещо крака, нали? Някакъв демоничния крак. Мръсния крак. Fuck. Мръсния му крак. Муквай. Така, добре. Collection of demonic history. Since I first experienced contact with demonic entities, I have dedicated myself to researching everything I can to prevent their attempts at possession. My journey has taken me all over the world in search of answers. Абе, чувате ли някакви звуци? I have found no particular religion has a full understanding of the demonic. While bits and pieces remain true in various interpretations, there is much that is inaccurate or simply unknown. I have compiled what I have found. Така-така. Това сега какво е? Аха. Това са различни видове демони. Или? Mm-hmm.
Я да видим той по ръцете има ли някакви такива работи? Оу, шит. Такова свинг, че видяхме доса. Добре, чай само да погледнем. По ръцете... Има си това, което си има. Нови неща няма. Марков 3, примерно. Добре. И ми дай да го прибираме. Прибирам я мистици, бе. Спокойно. Спокойно, спокойно. Прибирам я. Трябва да намерим последователността. Значи мистици има Маркс, но няма някакви движения. Тоест не е сигурно, че тя е шеф. Така, да видим последният. Всъщност последният беше. Още една. Баба. Всъщност не е още една, защото това не е първата баба. И е нещо белязано по челото. Сега ще... Аре, това ще не. Ши, това е баба ти Елена, брат. Цък. Така, дайте да разгледаме. Няма нищо по ръката. Измива ли си краката? Бре! Баба ти Елена с чисти крака. А това младото момиче, брат, с мръсни крака ще ми идва. А, ние имаме някакво обривче. Тук е нещо. Трябва да има още някъде. А. Че къде е три? А, на челото. Добре, то ни казва, че няма повече, няма да се занимавам. Така, връщаме се тука. На Тайвана шоу на 86 е баба ти Елена. Има контузия на главата, на лявото рамо. Така, на лявата ръка. Къде това е? Малко ме притеснява, тъй като това ни... Последната пациентка. Но, нека да действаме. Взимаме едно за зъби. Бабо Ленче, какво става, бе? Оу, шит. Къде ми е това за зъби? Моля да го взема тук, направо. Като го зачаткам. Демона. Шит, май няма да го зачаткам. Май ще зачаткам гащите. God has left you. Споко, аз съм с No Tanks Army. Ела, Тецуна! Майко мила! Всичко е наред, маняци! Всичко е наред! Мръсни изроди. Така, трябват ни ето тези.
Нека да действаме с зъбките. Мале, бабо Ленче, отвратителни зъби, бе. Мале, изрод мръсен. Тук тази врата, що не я затворихте, бе? Я да взема аз. От тук. Една свиничка и да се разхода, преди да сме заточили всичко. Има ли шанс всъщност жилчето да е отвънка? Сигурно има. Знае ли някой? Добре, няма. Нямаме игра. Нямаме игра, майка. Окей, окей. Така, да забъркаме. Едно такова. Ще изроди мръсни. Мале, как се хлъзнах. Каква врата отворена, бе? Аз ще е да падна от коня. Я пусни лампата. И не се занимай с баща ти. Че като излезна тук и ви подпукам всички. Та врата като се затвърша, защо не се траска? Оу, шит. Оу, шит. Оу, шит, тя идва се по-близко, мамо. Всичко е наред. Бате, тук какво става, бе? Та се разхожда се едно е на някакъв концерт. Я се стегнете малко, бе. Ти умрела ли си или... Що стана, бре? Та на асе? Дай си вземе едно антидепресантче, бе. Какви сте е ключа, бе? Оу, шит. I'm sitting here holding your coin right now, wondering if you ever have one of my own. What would the point even be? Even if one day I'm sitting here holding my own, no matter how many ears are printed on it, I would still always have yours in my other hand, never changing, stuck forever, it would always be my hand. What the fuck, на здраве, бебин. Добре, имахме някакъв като... някакъв много интересен знак на гърдите. Чакайте да видим, тук имаме ли някаква информация за някакви знаци? ОМГ. Тие забелязате ли, че съвпадат с три от нашите? Себос!
пак има петичката. Петичката е навсякъде. Без тук. И това е... Добре, дайте да видим. Мръсния себус ли, бе? О, това трябва да стане тук сега. О! Вече сме сигурни, че е себус. Защото точно това беше последното липсващо си. Добре, чай сега, като знаем името на демона. Какво правим? Какво става, имитаче? Себус е със сигурност. Значи... Да ги наместиме както са правилно. Петичката е долу, това е тук. Тройката е в дясно. Само файни сме. Е, сега сме файни. Добре. Взимаме го това. Добре, ние знаем името на демона. Но не знаем тя ли е. Чай са, хубаво знаем името. В смисъл, както виждаме, мърда. Но мърда някакво крипарско мърда. Не е онова мърдане, което ни показваше наръчника за изроди. Затова я прибирам. И вадам мисцици. Какво е? Няма да изперквам. Така, чакайте сега. Къде е мисцици? Тука. Слагаме я. Само че трябва да сложим и печат. Отваря вратата. Мале, тук се блъскам в някакви неща. Взимаме го и го носиме. Слагаме го и ще печеме, братя. Има само един начин да разбереме. Дали е баба ти Елена или мистици. И ще го разбереме следващите секунди и минутки. И предния път беше така, ама после се разбрахме, че не е това демона. Така че все още не съм много оптимистично настроен. Но да видим. There you are. Good. Is it over? No. It's never over. But you survived. What do you mean? Can I leave? I want to go home. Това много приличане на предния ендинг. But once an entity finds you, all the houses of hell will do anything to get back to you. Им чувство, че... I'm sorry. But it doesn't end here. From now on, there is always a chance this will happen again. No matter where you are. I don't want this. I just want to leave. What do I do? I'm sorry, but there's no going back. I've spent years learning everything I can to keep this entity. И сега изведнъж се оказва, че е в нас. So what? You're waging some selfless holy war? It's not a war. It's survival. And I'd hardly call it selfless. We're caught at the front line of something larger.
But I don't do this for some greater good. We either face it or fall to it. I wish I could claim to be someone better, suffering hell to save us all. But I simply need to live another day, just like everyone else. When I first experienced this, I had to make a choice. I could run and spend the rest of my days in fear, or I could learn to face it and keep some semblance of a normal life. Normal. Right. Това нормално ли? It's not a life I would want for anyone. But choosing between a life of fear or control. You're the first person I've met to face this hell and survive. Значи явно наистина, защото и предния ендинг то каза всичко ще е окей и изведнъж го убихме. I don't know what you experienced, but I know it uses the worst parts of you against yourself. The more you experience, the more you'll confront the darkest parts of your life. But through it, you'll become unbreakable. I'm offering the I'm unstoppable today. И ги режа демоните. Yeah. Добрия край. Yes, baby, I survived. Убихме мистици, маляци, убихме демона. От втория опит. Мега найс. Има обаче, както сега най-вероятно ще забележите, имаме още три други ендинга. Вие в YouTube ще кажете като коментарче под това видео дали искате да пробваме да видим дали има други ендинги. Предвид, че това е ендинга обаче, който е най-успешния, смятам, че другите сигурно са някакви тегавизми, някакви гадости, както беше първия, който направихме до момента. Но това няма как да го знаем, освен ако не пробваме още. Така че ако ви е скефило това нещо, напишете коментар, че цъкнете лайк, че дизлайк, че разбира се, ако не ви е скефило. И ще се видим евентуално в друг епизод на The Mortuary Assistant. Аз често казано не бях сигурен, че ще се справим, но успяхме. Успяхме машини. Това от мен и Mortuary Assistant втора смяна. Ще бъде ли трета? Ще видим. Чао, чао от мен. Всичко най-най-най.